Господин Москов, честито за промоцията във втора лига, напълно заслужено влизане отново казвам. Връщам се в предния сезон, разбира се. Ще се повтори или директно влизате този път да играете в професионалистите? За сега всичко върви, това че ще участваме във втора лига, няма връщане назад, ще търся средства. Това е моята работа, да ги намеря. Виждате какъв отбор имам и просто ще е несериозно втора година да откажем да не влезем втора лига. Аз говорих с момчета, обяснил съм и какво са нещата в клуба. Всички ме гледаха в очите и видях в тях разбиране от тяхна страна и за това, че имаме страхотен отбор, ще да го запазим и да участваме във втора лига. Беше трудно през целия сезон, обаче взехте решителните мачове, които действително това натежа в крайна сметка. По-скоро не мога да кажа, че беше трудно, по-скоро беше. Вече знаеха всички, че сме много по-силен отбор. Навсякъде къде отидехме, срещахме сериозна съпротива, мотивирани отбори, може би от трети, втори и от трети страни. Затова не може се каже, че малко по-трудно беше, но нашия отбор през този сезон отново показа, че е най-добрия, най-класния. Имаме най-страхотни момчета и страхотен треньор, който се справи чудесно. И това беше най-трудната задача. Втора поредна година да ги мотивираме тези хора да станат първи. Това е много трудна задача, която мисля, че изпълнихме ние като ръководство по най-добрия начин. Доста силен финален спринт в последните срещи. Да, нашия отбор така е подготвен, че мога да кажа по най-добрия начин. В последните и най-важни мачове играхме най-добре, това, което го знаех от самото начало. Затова и през сезона, когато губихме точки, в началото не бях притеснен, знаех, че накрая ще бъдем най-силният отбор. Пролета го показахме по същия начин. Аз винаги съм вярвал в този отбор, вярвал съм в треньорите и вярвал съм и в моите сили като организатор, като президент. Знаех, че всичко ще бъде наред и ще завършим първи. Преди година имахте опасения с финансирането, затова се отказвахте. Тази година как стоят нещата с горянето на бюджета? Имаме един добър бюджет към днешна дата, който горе-долу, ако получим още малко подкрепа от общината, ще може да участваме във втора лига. Сега имаме някакви дребни пари, които няма да ни стигнат, но мисля, че видяхте днес колко хора има на стадиона, децата, ето ги на цялата школа, ме питат дали от отбора ще участва във втора лига. Аз съм длъжен да им кажа да ги погледна в очите, че ще участва, няма вече назад. Ще предстои среща с кмета и с общинските съветници. Надявам се, че всичко ще бъде наред. До сега кмета винаги е бил положителен настроен към нас и той знае, че аз съм разумен човек и няма да правя някакви гръмки неща, а ще запазя този отбор, тези млади момчета и ще награда с още млади. Това е моята цел, да взема още млади футболисти, да наградим отбора, защото гледате, че има страхотен колектив и това е най-важното. Аз като гледам тези млади момчета как се развиват и искам да работя само с такива млади футболисти. Това за мен ми прави кеф. Дори и да изпаднем няма да е фатално, защото ще дадем шанс на млади футболисти. Подробности за самата селекция? Ти първа ще сядам да мисля за селекцията. Имам набелязани футболисти. Няма какво да крия от вас. Пламен Димов е първият човек, който ми е в списъка. Това е един опитен футболист, който искам да привлека. Още през зимата го бях привлякал, но изкочи му оферта от Гърция и той замина за Гърция. Това ми е днеска към първия футболист, който искам да причва. Исках и Николай Дроси да се върна, но за жалост, не за жалост, за щастие го остават в септември на този етап. Това бяха първите две имена. По всяка вероятност трябва да търсим вратар на всяка цена и десен защитник, защото Николай Костов мисля, че ще помага при следващия сезон повече, отколкото да играе. Несебър остава единствен отбор в региона при професионалистите. Как го оцените вие това? Знаете, много пъти сме си говорили, аз винаги съм бил искрен, винаги съм алармирал какво се случва. Не съм се мълчал, винаги съм казвал нещата в очите. За жалост, това е истината към днешна дата. Несебър е единственият отбор, който ще бъде в професионалния футбол. Това се дължи на слабо ръководство от страна на Черноморец. За мен сега да се радвам искрено да има дерби между Черноморец и Несебър на ниво втора лига. Но видяхте тяхното некомпетентно ръководство. Аз съм го казал, там има един човек, Слави Костански, който просто не искам да го коментирам. Този човек унищожи футбола в Бургас. Малка надежда, като имаха хората в Бургас да има футбол, той го унищожи. Успех ви желая. Мерси на вас.